Здравейте, хора! Днес ще играем на телепатия за най-добри приятелки. Първи рунд ще имаме 3 вида балони. 3 цвята ли? Да, такъв. Имаме кафяв, жълт и футболна топка. Втори рунд ще бъде... Имаме ето такива 3 парченца лего и тя има същите, със същите цветове. И трябва да ги наредим ето така нагоре. Едно върху друго. Да. Трети рунд е да изберем един от трите листа, които и двете имаме. И четвърти рунд е на лист или на те от листите. Да, на един от тях. Да нарисуваме някаква фигура. Да. Която си искаме. Нека да започваме. Първи рунд е с балоните. Така, хора, сега гледаме Хари Потър, затова малко се смеем. Отиваме назаден, колкото се може. Но се питаме. Точно се гледаш, точно съм, ти не се виждаш. Ама ние няма се гледаме. Значи, първо, аз се виждаш. Знам. Първо, примерно, аз избирам жълтия балон, мимито не гледа, показвам ви го и после аз не гледам и тя ви го показва и после и така правим и гледаме да рисуваме. Добре, давай, че си първа. Добре, не гледай. Добре, давай, ти си първа. Чиска. Затвори си очите. Готово. И сега си го показваме отгоре. 3, 2, 1. Първи рунд е успешен и имаме една телепатия. Хора, предупреждаваме, не беше нагласено, защото някой може да си помисля. Да. Втори рунд е с лего блокчетата. Отиваме по местата си. Точно къде е това да се видим. Сега ще е малко по-труден този рунд, според мен. И сега нареждаме, ще видим как ще го наредим. Хора, моята мисъл е... Ме не гледай. Готово. Учи да показваме моето. Не гледай. Аз обяснявам защо. Това е моето. Да. Ние сега показваме на 3, 2, 1. Почти! Само едно. Знаеш ли моето, що е така? Аз вече Добре. Продължаваме нататък. Така, хора, следващия рунд е да изберем един от тези трите листа. Добре, отиваме с местата. Аз съм готова вече. И аз мисля, че знам кой тя ще избере. Затваря очи. Чичаш първо да показваш? Да. Добре, хайде. Според мен е очевидно, но тя може да избере друг. Добре, давай ти. Готова ли си? Да. 3, 2, 1. И трети рунд също е успешен. Тъй като сме избрали розовия лист, на него рисуваме някаква фигура. И това е четвърти рунд. Училка си по местата. Не мислих и ми кава. О, да. И сега рисуваме. Трябва да не продупча тук. Да видим дали ще нарисуваме едно и също. Отново казвам. Аз показвам. Не е нагласено да ви... Ама то нищо не се вижда, чакай. Хора, що не се вижда? Добре, ще уча да ви го кажа, защо. Сърце. Сега ще ви покажа и моето. Само снимам малко така. Ето това е моето. Така. Така, хора, сега ще кажем, защото няма да се види на 3-2-1. 3-2-1. Сърце! Само един грешен рунд, който е почти успешен. Това беше... Да, почти успешен. Само ето това. Да. Благодаря ви, че гледахте видеото. Хей! Няма да те спонсорирам вече! Само грешки правиш! Ей! Какво тук измесваш или? Така, хора, пети рунд с него. Избираме си един от двата балона и го пукаме с айсби. Да. Добре, хора, учиваме с Ама на това ли ще пукам? Да, съм. Ама един балон, без двата. Да, без да гледаме. Сега не гледай камерата. Дори съм на двата хора. 3, 2.
Ами хора, мимито едва ми издържа, тя в момента припада. Аз ще седя минута и половина да ви докажа, че може. Да. Хора, и аз издържах. За една минута и половина. Сега това клипче е време да го обработя. Сега ви го гледате вече обработено. Но също ще гледаме Хари Потър и ще си лежим и вече няма да ни очакват наказания. И да ви кажа нещо важно. Представете си, че пада един метеорит. И за да го спрем, трябва да бутнем 100 ракети. А пък тези 100 ракети са лайковете. Така че, хайде да съберем 100 лайка. Също така се абонирайте за канала с камбанката. И чао!